Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор. Едно от най-ценните неща, които можете да си купите от Марокко, е арганово масло. Продуктът е скъп, защото се добива много трудно и то на ръка. Наричат го мароканско злато. То е уникално за района и често ще видите малки фабрики, които го произвеждат. Дори на пазара има дюкянчета, където семейства предлагат току-що изработено арганово масло. Скъпата и полезна течност със златист цвят, остър привкус и аромат на ядки и екзотични подправки се добива по крайно трудоемък начин. Дървото се казва аргания и е будливо. Когато презрее, плодът пада на земята. Събира се ръчно и се маха горната мека обвивка. Ядката се счуква, за да остане семката, която отново ръчно се смила на каша с преса от обли камъни. Така кашата започва да се мачка, докато не се изцеди аргановото масло, а в ръцете на жените не остане само сух продукт. Аргановото масло има безценни лечебни и козметични качества. Казват, че може да върне кожата поне 5 години назад. Само след няколко дни наистина усещането е за много меко и гладко лице. С него можете да подхранвате и косата си, която става невероятно бляскава. Казвам го от личен опит след няколко дни в Марокко. Асортиментът на козметика от арганово масло е огромен. Предлага се от чисто масло до кремове, шампуани и различни подхранващи продукти в разнообразни опаковки и разфасовки. Друго, което действа поразително добре за бръчки около очите, е масло от кактус, но то вече е много скъпо. Освен за козметика, аргановото масло се яде. То е превъзходно за салати и предястия. Най-добре ще усетите вкуса му, капнато върху парче прясно изпечен хляб. А от онази каша, преди да се изцеди маслото, объркано с мед, се приготвя берберски шоколад. Уверявам ви, няма такава вкусотия. Професия турист се излъчва със съдействието на Екватор.